Здравейте, кандидати! Това е кратко видео за Робърт Бош колеж и в него ще ви обясня малко за колежа и tips and tricks как да оцелеете тук. Първото и най-важно нещо е, идвате в Германия, научете се да не закъснявате. Второто най-важно нещо е немския език. Трите думи, които трябва да знаете. Scheiße, Entschuldigen, genau. Работи при всички езици. Ja, also ich spreche wirklich Deutsch und ich muss sagen, das stimmt leider. Wenn man genau sagt, verstehen eigentlich alle, was man will oder auch nicht. Es ist völlig egal. Einfach mal lächeln. Genau. Анория родна Криста Салими, Арсемит Аран, Чеми Картоярис, мисля да се подиало в момента, вере ескаргат верата вехомера, рацет. Genau. Un poquito de español por acá, los animo a que presenten, vale totalmente la pena. Va a ser una experiencia que les va a cambiar la vida, de todo por todo. Genau. Možná bys měla přestat dělat, jakože umíš německy a mohla by se naučit něco doopravdy. Aspoň pár základních frází. Genau. I miss my boyfriend. Oh my god, be quiet. I'm sick. I can even be your boyfriend, but shut up. Can you guys shut up? Like, seriously. No one cares about your boyfriend and no one cares that you're sick. I have an exam tomorrow that's like so important. No, Dominic. Oh my god, no, I'm sick. Go. Can you guys shut up? Shut up. Oh my god, Както виждате, в стаята ви винаги ще има хора и трябва да се научите как се справяте с тях. Но чаят и шоколадът са решение. Друго важно нещо е да идвате на време за закуска, обяд и вечеря, защото трябва да учите. Здравейте отново, кандидати! В момента съм в Барселона на Project Week и аз продължавам да ви записвам видео за UWC Робърт Бош. Нещо друго, което се сетих е, че трябва да си направите стаята уютна, за да сетите си колкото се може повече неща от вкъщи, които да ви напомнят като плакати или украси или нещо, което ви харесва, така че да ми е уютно. Дипломата не е толкова сложна, сложно е, но не е невъзможно да се направи. Трябва да намерите баланса между социален живот, приятели и учене, което е малко трудно. Не се стресирайте, знам, че сега нищо няма смисъл, сте много ентусиазирани, нямате търпение да дойдете, но всичко ще си дойде на място веднъж, когато сте в колежа. Друго нещо е, опитайте се да живеете и в града, а не да се изолирате само в колежа. Намерете си приятели там, ходете по-често, просто го разучете. И ако следите още нещо, ще ви записвам. Сега чуйте какво... No? Неочаквано. Скъсно. Незабравимо. Интензивно. Ново. Различно.